Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Марков се интересува от, в крайна сметка, общата цел на тази значима промяна, която настъпи в Формула 1 и дали ДРС ще се използва тази година. Аз мисля, че в един от предходните броеве на списанието ни в електронния формат подробно написахме конкретните действия, които предприеха хората в ОМ и в ФИА, за да променят правилата спрямо голямата посока, която бяха избрали, а именно да се намали турбуленцията зад автомобилите и да станат по-лесни изпреварванията. Това е голямата цел на всички промени в аеродинамиката, които бяха направени за 2022 година. Знаете, че те трябваше да настъпят още 2021, но заради пандемията всичко се отложи с един сезон. Сега просто новата аеродинамика позволява на колите да се следват много по-близо една до друга и когато се изпреварват да няма толкова сериозно влияние на вихрите от предната кола върху тази, която се опитва да изпревари. Затова са и капаците на колелата, затова са и променените крила, затова са един куп други изменения, за които конкретно писахме точка по точка в един от предходните ни броеве. Аз мисля, че сме говорили и конкретно. Сега, за да се увеличи пък сигурността, беше увеличено и теглото, гумите бяха променени, така че общата философия, голямата цел е тази, да стане по-интересна формулата, с повече изпреварвания, те да стават по-лесно. И като добавим към това изравняването на бюджетите на 140 милиона, всички да започнат една нова ера във Формула 1 с приблизително близко изразходване на средствата за създаването на тези автомобили. Идеите са много разнообразни, много различни от онези, които имаше в миналото. Да видим коя ще проработи по-добре, коя философия, кое така построяване на автомобила ще бъде по-добро от останалите. Иначе DRS ще продължи да се използва. Знаете, че DRS е едно от така не съвсем добре приятите, примерно от Рос Браун, нововведение във Формула 1, нововведение то вече от 2011 година. Той отдавна иска то да бъде премахнато, защото не е съвсем в духа на истинската Формула 1 използването на DRS, но пак за да се увеличи възможността за изпреварване, да стават повече изпреварвания на самата писта, DRS остава, да видим още колко в формулата. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.